3 дена не съм спал. 3 дена не съм ял. 3 дена не съм пил вода. Само и само да изям всичката тая храна. Много от вас гледаха видеото, което направих с всички продукти на Орео. И в него всъщност разбрахме, че ние сме наистина пристрастени към Орео. Под видеото имах изключително голям ентусиазъм и желание от ваша страна аз да си изхарча парите отново за изключително нездравословна храна. Но тя е нездравословна, защото ги ям в малко големи количества. Моля ви, харесайте видеото. Трябва да започнем с оригиналния шоколад, който разбрах, че всъщност е оригиналния, защото не погледнах, че този е обикновен шоколад. Аз си мислех, че като е за световното, че ще бъде някакъв специален, защото все пак пише New Limited Edition. Ако знаете колко пари съм дал, това го правя за вас. Разбирате. Диабета ми чука на вратата. Имаме футболна топка и обувки. Е, добре, това е яко. Имаме просто дизайн. Обикновен милка шоколад. 6. 6 от 10. Не може да сбъркате с милка шоколад, но не е нещо вау. Но със сигурност може да сбъркате да дадете 8 лева за това нещо. Кое е следващото? Това. Карамел крим. Направих миналия път грешката да преям с всичките Орео продукти, защото аз не ядох по едно парченце. А всъщност, ядах много парченца. Е, чакай малко сега. Тук изглежда се едно. Има някаква течност, тук няма нищо. Какъв тоя пранк? Вижте как има тук някаква течност. Имаме само една милка. Какво трябва да казваме, че предишния път хапвах доста повече, а този път ще хапвам само по едно парченце, за да не повръщам, като е предишния път. Има карамел. Ма вкуса е сено, аз съм стоплил захар в формата. Вау. Започваме много зле. 2 от 10. Следващото нещо. Ууу! Чоко као. Аз имам въпрос. Вие някога, всъщност, виждали ли сте реклама на милка? Защото аз, всъщност съм виждал само една реклама на милка и тя е по Коледа. Освен нея, има ли друга реклама? Или милка са толкова добре, че на тях не им трябва реклама? Ето е нашата крава милка. Много хубава бисквита и покритието на милка е точно колкото трябва. Това е много добро. 8 от 10. Това, предишното видео пих прясно мляко. Обаче в продуктите на милка съм сигурен, че има много прясно мляко. И отделно няма да ми е излишно малко вода. Чок-чок! Чок-чок! Добре, не знам какво е това. Softer texture. Мирише на донат. Между другото, като избирах всички тези неща, още в магазина като бях. Имаме милка сладоледи. Имаме и Орео. Сте гледали това видео, може да го гледате. И освен, че изтървах 50 неща, осъзнах, че имам една специална оферта към милка. Милка лишников крем. Това е. Милка сушит. Имам предложение за вас. Как така може да имате абсолютно всичко и да имате цяла секция, от която трябва да купувам още работи, майко? Имам предложение за вас. Обаче ще искам процент. Защо нямате круасан с милка шоколад? Орео имат круасан. Вие защо нямате? Да, милка, гладете ми се. Харесва ми, че е меко и отвътре крема е що годе мек. 6,5 от 10. Кома. Отивам за малко почивка. Мисля, че до края на това видео няма да ми стават дрехите. Което означава, че ми трябват нови. Но няма проблем. Защото днешният спонсор е Modivo. Modivo е сайт за дрехи с 900 различни марки. Modivo също така имат и приложение, което може да го изтеглите от долу линка в описанието. Като, когато го изтеглите от линка в описанието, вие ще получите 5% отстъпка. Завинаги! Тази 5% отстъпка представлява Silver статус. Или по-точно сребърен статус,
който сребърен статус може да се надгражда чрез точки. Също така, когато изтеглите от линка долу в описанието приложението, не само, че ще получите 5% отстъпка за винаги, а и отделно ще получите безплатна доставка и до 100 дни безплатно връщане на дрехите, които примерно не сте избрали правилната номерация. Когато достигнете до тази секция от регистрацията, ви питат за вашия рожден ден. Сложете вашата рождена дата, защото на вашата рождена дата ще получите 20% намаление. И ето, поздравления, току-що се присъединихте към Modivo Fashion Club. Това са вашите бонуси при статус Silver. Както ви споделих, Silver статусът имате за винаги 5% отстъпка. Когато стигнете Gold статус, имате 10% отстъпка. А когато стигнете Platinum, имате 15% отстъпка. За мен приложението е наистина хубаво, изключително лесно, хубави графики за хората, които ценят, нали, дизайн. Според мен Modivo е наистина готино приложение, което има секция за мъже, жени и деца, така че може за цялото семейство да пазарувате. Изтегляйте приложението от долу линка в описанието, защото по този начин ще подкрепите мен, защото по този начин вие ще получите колко време? Точно така. Завинаги 5% отстъпка и отделно подкрепите спонсора на това видео, а именно Modivo. Modivo, thank you so much for sponsoring this part of the video. Добре. Вече може да продължим с видеото. Това. Yes! Ще дам най-критичната ми оценка за този бял шоколад. Защото аз обожавам бял шоколад. Но белия шоколад всъщност не е направен от шоколад. Не ли знаете как на белия шоколад някой път aftertaste е горчив? Тук го няма. 9 от 10. Всъщност знаете ли, че шоколада не се дъвче? Ами се смуче? Аз не го знаех. Almond Crispy Cream. Уха е много хубаво. Аз съм от типа хора, които харесвам да има някакви бадеми или някакви ядки. Крупа. Много ми допада. И не е толкова тежък. 8,2. Ако не следвате оценките, накрая на видеото ще ви изпитам. И ако не знаете оценката на всеки един шоколад, оставате след часовете. Следващото нещо! Е, не, аз съм купил два пъти бял шоколад. Защото бях в няколко магазина. Това е другия фактор. Не знаете в колко магазина ходя. И всеки път, като ме видят на каста, че купувам само от една марка, всички неща, касирките са като... Добре ли си? Куки луп! Това ми привлича на гибе. Привлича ми. Вече се объркам да говоря. Чакайте ми на малко вода. Вау! За първи път виждам картонена опаковка от Милка. В едната част имаме шоколад, а в другата нямаме шоколад. Бисквитът не е като Милка... кравите, но не е лоша бисквитата, но и липсва вкус 4 от 10. Между другото, много ме изкепи това, че в коментарите вие имахте желание да направя още една серия, така да купувам всичко, или просто вие имахте желанието да остана аз без пари, едно от двете. Много от вас казваха, че има още много продукти, примерно на Oreo, и ми бяха писали, ей, искаш ли да ти пратя, няма проблем, нали? И аз бях като много благодаря, но предпочитам, нали, не само вие да не се давате парите, ами отделно да видим какво има в България и в България да купя всичко, което имаме. Накратко, просто исках да ви кажа едно голямо благодаря за това, че, нали, вие дори искате да ви пратите някакви продукти, които ги няма в България. И още по-якото е, че всъщност ме гледат хора от целия свят. В смисъл, мега якото. И да, просто благодаря. Доста е сухо това отдолу. То не е бисквита, това отдолу ми е като... паста, пастичка, не знам. Доста е суха, това е много вкусно, но не знам, мисля, че ако беше поне малко по... не суха толкова пастата, ще ще да е по-висока оценката от 5. Не знам къде да продължа просто. Този шоколад е... този шоколад е любимия ми! Дори няма да се обяснявам защо е моя любим. Също не напочва ще се обясня. Но от сега ви казвам, че оценката е 9,5, окей? Нойзете или Нойзет... не знам, отличник е. Това е единственият шоколад, който ще ми тегна харизи. Това е единственият шоколад, който оставя постата ми да се разтопи. Толкова ми харесва. Следващия, който е обърнат, аз не знам кой е, и той е... Sweet Winter.
труден живота за един дебелак. Вижте го тук какъв е готин. Окей, okay. Докарам се го. Белия шоколад не е като това белия. 6,2 от 10. А, тук имам още една касова бележка. Буквално съм ходил до 5 магазина. Ууу, хейзълнът с лешник, ама цял лешник. Леко солен, леко сладък. 7,5. Това е малък пакет, какво е? А, Милкинис! Не знам. Според мен, тези са лична конкуренция на Kinder. Само че тези, аз не съм ги ял. Имаме отвътре крем, който е горчив. Прекалено сладко ми е това. И това по принцип трябва да окоръжава децата да си го купуват. Много ми е тежко това. 4 от 10. Още малко хора. Те помня, че ги ядах в училище, т.е. през 72-а къде беше. И любимото ми е тези да ги топя в прясно мляко или да отлепям тая горната част. Ето, по този начин. Още го умея. Не знам какво са направили. Няма нищо общо с тези Милкинис. Много е хубаво и самата бисквита е много вкусна. 8 от 10. Е, наистина не знаете колко почивки правя по време на тия видео, защото просто ще повърна. Но няма значение! Следващото шоколадче! Бунте какаолинизен. Аз не харесвам M&M. Те са от Jumbo. 6 от 10. Бони бон! Милка! Вижте какви са цветни тук, вижте тук зеленото, какво е лайнян, вижте. Аз просто не харесвам бомбонки такива. И ще се опитам да съм много креативен с моя отговор, защо на мен не ми харесва точно този продукт и да се абстрахирам от това, което аз не харесвам. И самият цвят отгоре на бомбонките няма никакъв смисъл от него, освен да привлече вниманието на дечицата. И отделно тия цветове не мисля, че привлече никой. Затова, моето решение да дам 2,5 от 10 е липсата на смисъл. По-хво си купете тия Милкинис или шоколад. Какъв е смисъл от това? Торто стикс. Да. Вижте колко големи изглеждат тук. Е, тук изглежда като някаква... Харесват ми. Ако бяха едно да е две всъщност, е така. Тежда да е много добре. 7,3 от 10. Продължаваме с пълни сили. Моля ви, харесайте видеото, абонирайте се. Много мраз да казвам. Харесайте видеото, абонирайте се, но просто някой вас да правят. И за жалост, това е единственият начин, по който YouTube да възнагради моята работа. Другото възнаграждение е от вас, именно хубавите коментари, така че надявам се това видео да ви хареса. Cookies and Choco! Е, това все едно е домашна бисквита, бе. И уха е много. Уоу, защо не съм си ги купувал тия преди? Това ще е много вкусно с прат мляко. Това е 9,1 от 10, честно. Triple Choco Cacoa. Значи за тези два, с които ни ме стигнал на дозата. Тройна доза. А! Това защо го речи така? Ето това очаквах да е като това още от първите шоколади, дето пробвах с карамела. 4,5. Ягодата е нещо много трудно да се пресъздаде като оригиналния вкус на ягодата. Винаги има един така синтетичен вкус, който дори и този ухай е на синтетичен вкус. Но, помня, че като много малък, ми харесваше много. Именно. И е мека крема вътре. 7,8 от 10. Добре, следващото нещо, което избрах е това. О, то е течно. Ще взема хляб. О, винаги съм си мечтал е така за греба с хляб. Космическа разлика. Не знам защо ми се стори много тежък, като го полах на пръста. Но с хляб 9,3 от 10. Не е като нутелата толкова гъсто. Това е малко по-течно и всъщност е доста по-леко. Стафиди и надядки. За тези от вас, които харесват стафиди, ще им хареса. 6,5 от 10. Bubbly White Chocolate. Това е един от перфектните шоколади, който е просто лек и не е натрапчив вкуса. 8,8 от 10. Аз съм взел... Това ще е всъщност много добър тест. Защото това е обикновен шоколад, като още първия дето пробвахме. Обаче е на бъбъл. Много по-вкусен. Не знам
Може би, защото не е толкова наситен, наистина не знам. Но много ми харесва. На първия мисля, че дадах 6. Ето, разликата е просто в концентрацията. Според мен този шоколад е 8,7. Милка, освен круасани, се управете концентрацията на обикновения шоколад. Още само 4 продукта! Може ли малко ал-какао? Екстра какао? Аз не харесвам черен шоколад. С това ще му дам 5,8. Опитвам се да не повървам. Ооо, те идват с паковки! Е, какви са тия малки? Кво е това, човек? Уоу! Отвътре хрупа шоколада. Много добро. Просто защо не е малко по-голямо? 7,3. Мале. Чоко грейн! Това пренче същото като уния милките. И вкуса на бисквитата е като увесена ядка. Малко е горчива, но ми харесва вкуса. Искам да отхапя отново, но наистина не мога повече. 7,6 от 10. Последния продукт. Още малко хора. Филаделфия с Милка. О, това е много леко. О, това е проблем. С хляб е още по-леко. Въобще не е така наситено. Много е приятно. За тези от нас, които харесваме някакви странни комбинации, като пуканки и шоколад, мисля, че е перфектно. Искам да му дам 8,9, но пак казвам, това е специфична комбинация, затова ще му дам 8,1. Хора! Маля, ще ми кажа, че това е постоянно нещо. Аз сетих, че... Тивам да ги взема. Шок Топт Коун. Помалко от ръката. Уоу! Не знам, що правят такива реакции. Уоу! Но наистина е уоу. Този крем не е крем, ми сладолет е като сметана. И тия малки парченца шоколад са много вкусни. 9,1. Последния! Шоколадов хейзълнат, какво беше? И вътре е с шоколад. Този сладолет е 7,8.